Здравейте! Аз съм Лора. Имам една невероятна идея да създам продукт базиран на преживявания и на забавления. Живееме във време, когато нашия пазар е пренаситен от какви ли не услуги и продукти. Хората са пренаситени от материални придобивки и търсят все повече и повече преживявания, забавления, емоции, запознанства с нови хора. Вие може да идете на почивка навсякъде, но това не ви гарантира, че вие ще си починете и ще изкарате добре. Това, което с мен ще преживеете, ще ви остане за спомен за цял живот, обещавам ви. Моят продукт е базиран и е синтез от преживявания, от обучения, от пътешествия, от коучинги, медитации, всякакъв вид дейности, които биха ви накарали да се чувствате щастливи сега, в момента. Хората в днешно време все повече живеят, за да работят, и работят, за да преживяват. Те забравят, те влизат в едни рамки, в една зона на комфорт и забравят да се забавляват. Забравят есенцията на нашия живот. А тя е да се забавляваме, да преживяваме, да изживяваме всеки един момент от нашия живот. Пълноценно. Ето, вижте, в момента се намираме в Бизнес парк София. Тук са ситуирани хиляди фирми и хиляди хора идват всеки ден на работа. Изкарват тук по 8 часа минимум всеки ден, 5 дена в седмицата. Това са 40 часа на седмица, т.е. половината от техния живот преминава тук. Те са подложени на невероятен стрес и изпитания, за да могат да осигурят прехраната на своите семейства. За да можем да направим живота им по-добър, аз предлагам да се въведе коучинга в тези фирми като инструмент за мотивация, за израстване и за развитие на този човешки потенциал. Защото хората са най-ефективни, когато са мотивирани. Другото, което предлагам аз, в тези прекрасни сгради и офиси да се обособят помещения за релакс и медитация, където хората да останат насаме със себе си за известно време. Моята практика доказва, че най-добрият инструмент за справяне с стреса, това е когато останеме насаме със себе си, когато останеме в тишина. Тогава идват най-добрите разрешения на нашите проблеми. Моята идея е да разчупиме рамките. Моята идея е да се чувстваме добре. Моята идея е да се забавляваме сега. Готови ли сте? Айде!